Здравейте, приятели! Сега днес ще ви покажа именно огненият Skylander Ignitor. Взет е през 2014 година от Макдоналдс. Направен е супер и това ще бъде неговото ревю. Ето, тук се вижда огънят по главата му, защото той целият е огнен. С шлемът и бронята се вписва чудесно. Той тук държи тризъбец, има го и в други форми и както виждате само тази ръка е подвижна, така е направен нищо друго да не се движи. Отзад има един бутон, при натискане брадвата започва да се мести. Това се използва може би при игра. Той е направен изключително хубаво, много са се постарали за да го направят и наистина има няколко постижения за него. Има и много други негови форми, например как държи меч, но не разпери от другата си ръка и подобни. Ето го. Бутонът. Activision са неговите създатели. Ето това е Skylander. Огледайте го от всякъде. Здрав материал, пластмаса, ето. Мечът му се огъва. Той е много здрав. Ето го. Разгледайте го хубаво. Наистина е хубав. Има още много Skylanders. Това е огнен. Има още други огнени. Има различни видове огнени, въздушни, водни. Именно огнените са ми любими и именно този ми е любимият от огнените. Това според мен е един от най-хубавите Skylanders от всички, не само огнени, но и въздушни. Той си заслужава да бъде наричан Ignitor. Той е много добър боец и дори в играта Skylander той се представя един от най-достойните, най-добре се бие, най-добре удържа атаките, добър е при защита и при атакуване. И като цяло това е един от най-готините Skylanders, а и от тези, които бяха пуснати в Макдоналдс, Ignitor и 3Rex са най-готини. Аз в момента 3Rex го нямам в налично, затова не мога да ви го покажа. Но за щастие Ignitor го имам и в момента сте свидетели на неговото ревю. Ето го, виждате го отблизо, ето детайли по него. Така, никъде не е счупен. Здрав е, направен от здрав материал и не е възможно да се счупи лесно от едно изтърване. Виждате колко е здрав, ето. Много е здрав и си заслужава парите и славата на и толкова готин Skylander. Според мен трябва да се продължи да се правят още много видове от този и като цяло от Skylanderите, защото това са едни от най-зарибените детски играчки. Много се търсят, много се купуват, особено когато излезе някоя нова част на игра. Тогава всички се запалват. И благодаря за видеото, ако ви е харесало, харесайте, коментирайте. И ако имам още видеа, които ви харесват, ако желаете се абонирайте за моят канал в YouTube. Надявам се, че видеото ви е харесало и до скоро!